че в деня за избори, в деня за големите решения сме поканили една стихия. Тя е, както обича да се изразява, фюжен от български корен и живот и кариера извън България. Тя има здрав български корен, Пловдив е, татко ѝ е турчин, майка ѝ е българка. Любовта я отвежда в Лондон, когато е едва на 19 години, откъдето тръгва и кариерата ѝ в последствие. Готвила е за Леди Даяна, за Тина Търнър, за Омар Шериф, гостува шеф Силвена Рол. Добре дошла в ефира на Нова телевизия. Благодаря много, добре заварили. Държа новата ви книга. Много ми е приятно, че сте тук. Само да питам в началото, вие гласувате ли? Много бих искала да гласувам и съзнанието ми го налага, но не съм гласувала. Защо? Защото не живея в тази страна и не мога да налагам на моите сънародници, които живеят с властите, които ще вземат изборите, моето мнение. Не искам да съм съпричастна към това. Ако живеех тук, да, 100%, но аз живея в чужбина. Колкото да ми е мила и драга България, нямам това право просто. Мисля, че това право е за хората, които живеят тук, да си кажат думата, защото те най-много се разбират. А че има мнение, има мнение. Кажете ми, на какво ви е научила България, за да може това, което ви е научила България, да ви послужи извън България, когато започнахте живот? България ме е научила на страхотна сила. Тези корени, тази сила, която имаме, ние просто ние реализираме. Защо българите в чужбина са толкова успешни, толкова невероятни? Не винаги. Работят, нали? Не като в България някой път малко, нали, така. Научила ме на това постоянство. Нали? И факта, че съм от една малка страна, ме е научило, че наистина искам да изплувам. Наистина съм на върха. Не съм от Америка, не съм от Италия, не съм от Африка. Аз съм от една малка, китна, чудесна България. И върха е винаги там нагоре. Гледаме го нагоре, го търсим и драпаме и се катерим по този връх. И този ърч, това желание, тази сила, това вътрешно желание да постигнеш нещо е много българско, защото сме от малка страна и го искаме. Искаме да изплуваме на това, което е малко и почти незабележимо. Кой ви научи да готвите? Кой ви научи да имате уважение към храната? Имам голямо уважение към храната. Първо, моя баща, лека му пръст, Светлина. Моята баба. Моята майка също. Майка ми е страхотна готвачка. Обаче трябва да ви кажа, че баща ми готвеше невероятно. Той много работеше, но си идваше всеки обед и за бързарка нещо бързичко спретне. Ама е вкусно. Кой е вкуса на детството, който помните? Татарското кюфте, сос бешамел и халвичка баща ми. Правиш много халва. Да, от баща ми. А майка правише много хубави манджи, разни торти, бисквити. Баба пък правише страхотна баклава. И всяка си дойде в България, само българско ям. Знаем, че имаме страхотно шиши ресторанти. Дай ми дроп сърма, сърми, пълнени чушки, кюфтенца, само това ям. А тия сини очи от кого са? От мама. Тя ли е така? Да, майка, същите като моите. Да, и знаете ли нещо? Пронизващо да сини очи. Да, сините очи никога и черните кафявите очите не остаряват. Това е най-хубавото качество на очите. Кажете ми, държа новата ви книга, която, само да кажа, отвори ми много работа, защото вътре много наблягате, много работа вкъщи имам. Браво. Има страхотни неща и набляга на бобовите култури. Да. Защо? Вижте сега, България на времето беше част от столетниците на този свят, така наречените сини зони. Вече не сме по някаква си причина. И бобът е храна на дълголетието. А дълголетието не е за безсмъртие. Дълголетието е да успеем да се наредим така в живота, че живеем възможно най-много години, но без болести. Киселото мляко, киселото зеле, бобът, това са чудесни български храни. Дай ми стейк, дай ми фуагра, гъшидроп. Трюфели? Не, оставям ги. Искам си боб всеки ден, ако мога да ям. Всички ресторанти в София ми знаят. Където да хода, само питам, имате ли боб, имате ли фасул? Искам фасул. И сега е малко рано за киселото зеле, но това ми е основното ядене. А това, когато започнахте на времето кариерата си извън България, успяхте ли да вкарате този балканския дух в западната кухня? Това ли беше ключа на времето? Много това беше ключа, защото нашата храна е вкусна. Ние готвим със сърце, ние готвим със страст. Ние не просто готвим така да се напълним търбуха. Готвенето е драма, нали, с падови, с висени и така нататък. Така беше и в къщи. И така и още сега и в моята къща, в моята английска къща е точно така. Децата са ми свикнали като готва, все едно, че е последния ден на тази вселена. Готви се не един, ами поне 10 десерта се слагат. Въобще по този начин се готви, защото трябват. Разбирате ли, аз нямам модерация в себе си. Не обичам модерация. Аз съм човек на крайности. Слава Богу, че нито пие, нито пуша. Защото представете си какво би било. Хазарт? Не. Макар, че в живота някой път някои неща се взимат, нали, така, рискови и така нататък. Но като цяло аз модерация не вярвам.
За мен модерацията е за хора, които са скучни. Тоест, средния са път не е вашия път, не, така ли? Не, никога не е бил мой път. Понеже разбрах за книгата, че има много рецепти, които са свързани с боба, с бобовите култури. Uh-huh. Има едно място в България, което всеки българин знае. То е свързано с боба. А, така. Смилян. Уфа. И по тая причина, освен че имат избори хората, се радват и на истински боб. Еми, късметли хора са това, да знаете. Така че отиваме към Смилян, където е нашия колега Илияна Шишкова, към теб. Здравей, Лора! Бегство или не, гладът побеждава всичко. А ние сме къде? В центъра на Родопа планина, в столицата на фасула, село Смилян. Как да изберем най-добрият боб? Това е въпрос, който безспорно всички се задаваме, но отговорът вероятно го знае нашия домакин, секретарът на читалището. Здравейте, господин Грудев! Как да изберем най-добрия боб? Здравейте! На първо място трябва да кажем, че за това си има комисия и жури, което включва агрономи, специалисти по хранене и съответно по маркетинг, които избират най-добрия боб и щант на производител на смилянски фасул. Виждаме едно пано, което, доколкото знам, е сред рекордите на Гинес. Големината на зърното от цвета има ли някакво значение? Има, разбира се, защото дизайнът е направен така, че да ни позволява да разказваме историята на селището и традицията на оглеждане на тази специфична култура. Но това не можем да го сготвим. Не, със сигурност. Да уври боб. Мечтата на всяка домакиня бързо. Смилянския боб увира ли бързо? Увира, разбира се, в зависимост от възрастта. Ако е до 1-2 месеца след прибирането, отнема по-малко от час приготвянето му. Ако, разбира се, малко повече на възраст от 2 месеца, тогава е най-добре да го накиснете вечер, преди да го сготвите на другия ден. И разбира се, трябва да сменяте първата вода, за да нямате проблеми с стомаха. Българинът и бобът. Традиционна култура. Как се съвместява да с Милян? Бобът ли? Ами, бобът не го използваме. Ние тук използваме фасула, защото това е защитението ни наименование. Но всъщност трябва да кажем, че смилянският фасул се е запазил, защото той и до ден днешен продължава да се оглежда, за да бъде част от менюто на домакинствата. Факт е, че в почти всички заведения в региона го имат. Днес обаче е ден за избор. Дайте да хвърлим един боб, да видим какво ще покажат зърната. Кой ще бъде победител според вас? Предлагам вие да хвърлите като неутрален. Не знам доколко съм неутрален. Колеги, надявам се късмета да бъде с мен. Ето, виждате, боба е разноцветен. Така, сега може би трябва да направя така. Не съм хазартна личност, простете ми, може и да не познаят. Трябва ли да духна за късмет? Не. Ами, колеги, това е. Кво се падне? Разгадавате ли нещо? Аз не. Резултата след 20 часа. Само в ефира на Нова. Повече бяха белите бобчета, отколкото кафевите. Смилянски боб взимате ли си, когато готвите извън България? Да, аз имам си, носа си го. Даже скоро го бех слагала на моите социални медии. Той е красив, той е лилав, той е пурпурен наистина. И знаете ли какво е специалното качество на този тъмния боб? Съдържа антиоксиданти. Антиоксидантите са най-добрите качества в храната за нас, за антиейджинг или противовъзрастяване. Също за засилване на имунната система. И най-важният антиоксидант се казва антосианин. Това е антиоксидант във всички пурпурни храни. Ящи възможно най-много пурпурни храни. Дали са боровинки, дали са патладжани, дали са пурпурни домати, пурпурни картофи или пурпурен фасул. Този антосианин е като най-хубавото нещо за вашата имунна система и също против остаряване. Как се храните вие? Някъде видях 80 на 20. Да. Какво е това 80% на 20? Препоръчвам го на всички. 80 на 20. 80% от времето аз се храня с, на английски се вика with intention, или с възнамерение, с цел, с мислене. Храната е информация. Това е като кодирана информация. Всякакъв вид храна предава информация на различни клетки в нашето тяло. А 20-те за какво? А 20% са когато пътувам, когато нямам контрол и когато искам да се полигави със себе си. Сега в България си хапвам какво ли не, това ми са 20%. Не. Но винаги на 80 на 20, защото тогава си позволяваш тези фриволности, но 80% ти ядеш по начин, по който ти знаеш, че ти няма да остарееш бързо, ти си пълен с енергия, зест, страсти, желания, сили да се катериш към върховете, за които говорихме преди малко. Кажете ми, в представенето казах, че сте готвили за Леди Даяна, за Тина Търнер, Омар Шериф и, между другото, един филм, който много-много харесвам. Страхотен филм, източни пиеси, източни истории, мисля, че се казва, на български, с Виго Мортенсен. Там вие сте били консултант. Какво консултирахте? Защото той е много тежък филм. Филмът е много тежък. Той се снимаше в Лондон и ме поканиха. И дойде филма в много страхотен момент за мен. Баща ми почина.
И ако не беше този филм да ми вземе съзнанието, да ми го сложи в друга сфера, и то с най-талантливите, не само Виго Мортенсен, Винсен Касел беше там, и самия Дейвид Кроненберг, и Наоми Уотс. Аз с тези хора работих, защото филма, центъра на филма беше храната. Говорим ли за руска мафия? Като всяка една мафия, дали е руска, дали е италианска, храната е фокус. Тоест, вие отговаряхте за това да бъде достоверно. А изцяло и аз се храната и руските ястия, които всичко. Се развиваха в един клуб там, руски. Тези закуски, те бяха закуските точно като за закуските на руския цар. Те бяха като най-скъпите бижута на руската а корона. А къде сте се учили руската кухня да я... Ами руска кухня аз съм учила с години, била съм в Москва. Сега в момента готвя за един от най-богатите руснаци. Ако тогава съм готвила за тези хора, сега готвя за доста шейхови, защото съм в Средният изток. И първото нещо, което направих също, като се преместих в Дубай, беше 6 месеца да прикарам да науча местната емиратска кухня. И я научих. Кое е специалитетът там? Много специфична кухня. Готви се, да речем, агнешко, което се готви в пясък, в пустинята, защото е толкова топло. Те го слагат надолу и го държат часове. Заравят го и го държат часове. Те имат много интересни храни, имат нещо подобно на щихние, нали, което е като салуна. Малко е така, не е толкова гъсто, но е много хубаво, много приятно. Имат други храни, които се казват машбус. Те са с ориз. Пак като нашето с орисчето, малко по-различно. Те разчитат на други вкусове. Имат една много сух зелен лимон, който те го прилагат в много храни. Това дава много специфичен характер. А това с леди Даяна и Тина Търнър, какво им готвихте и къде беше това? Относно леди Даяна, това е преди много години. Просто имаше нужда да се приготви десерти без глутен, да речем. Нали? И това с вас се занимавах. Тогава бях много млада, нямах идея какво значи без глутен, но ги намерих, защото вижте, аз работих на места, на които точно такъв вид хора минаваха. Беше интересно. Аз винаги съм била доста иновативна в нещата, които се занимаваме. Тук сега като шеф готвач, аз се специализирам в байохакинг. А Тина Търнър, Клодия Шифър и така нататък. За да обясним на зрителите, които не знаят какво е байохакинг, или това е по някакъв начин да програмираш чрез храната това тялото ти да бъде здраво. Да, биохакинга е всъщност нещо, което ние правим за себе си, в моят случай чрез храна, да станем една по-силна, по-добра, по-енергична, по-ефекасна и ефективна версия на себе си. Храната може да те направи велик, а може да те убие. Това го знаем. Храната е основното лекарство. И никой не го помни това нещо. Всеки ходи и си пълни корема с храна, обработена храна и така нататък. Това са тежки храни, опасни храни, пълни са с какво ли не. И естествено, нашето тяло реагира по този начин. Ако искаме да сме силни, здрави и да живеем до много години без болести, трябва да се храним с храни, които нашето тяло приема и обича. Ние трябва да се обичаме повече, отколкото в този, в който сме влюбени. Повече от нашите деца. Защо? Защото ако ние не се обичаме, ние няма да сме наоколо за никой, който ни обича или ние обичаме. Винаги говоря на моите последователи, на моите сънародници, на моите съмишленици. Обичайте себе си най-много. България не го разбират. Казват, о, какъв егоизъм е това. Не, това не е егоизъм. Начинът, по който ти се уважаваш, обичаш, гледаш, храниш, те прави по-силна, по-могъща за мъжа ти. И мъжът ти те гледа и си казва, респект, това е моята жена. Така те искам, защото ти ме караш, съм по-силен. Децата, същото е за децата. Кой иска болна майка? Кой иска болна баба? Кой иска болен баща? Всеки иска да е здрав и силен. Разболеете ли се, вие ставате тежест за себе си и тежест за вас, около всичките, които са около вас. А за Тина Търнър, като ми казахте, тя е такава. Силна жена беше, много силна жена. За нея какво сте готвили? За Тина Търнър, вижте, аз готвих най-вече за тяхните хора, за хората. Да речем, имам концерт, след концерта нещо се готви. С Тина Търнър сме летяли в нейните самолети. Имам много снимки в къщи, които сега не мога ги намеря, защото месих една къща в друга в самолета с нея. Малки такива, нали, такива самолетчета. Кое е това, което ви впечатли в нея? Тук тя идва през, не знам, дали 80-те или 70-те години, или ще ви излъжа в момента. Да. Не помня кога, но знам, че идва в България. Има едно участие в българска телевизия и казват, че просто в момента, в който се видяли, е била като извънземна, с изключителна енергия. Знаете ли, енергията е много важно нещо. И не само, че имаше енергия, тя просто беше много добра, много внимателна към всеки. Няма така, защото съм работила за много известни хора и няма да казвам имена, защото те бяха абсолютно кой си ти, нали, аз съм над тебе и така нататък. Показват този вид много лошо отношение.
При нея винаги е било едно много земно, една хубава усмивка, една топлина. И да направиш грешка, тя просто беше много голям човек. 2-3 пъти съм била с нея, определено. И то най-вече, когато тя идва на определени места да готва, те ми викат, защото тя ми харесваше. Не е много яла, хапваше си по-малко, но си гледаше фигурата най-вече. А какво готвяхте тогава? Пак ли безглутенови неща? Ами не, правила съм каквото да речем, ако е било прием, ако е било вечеря, веднъж беше, бяха 8 човека за вечеря. Правила съм много риби и много такива неща. И десертите винаги са били моите десерти. Са, трябва да си кажа, знам, че не е много скромно, но са най-хубавите, защото са леки и са поканващи. Те те карат да се предадеш във всяко едно отношение. Кой не обича десерт? Кажете ми, как си обяснявате съдбата ви? Кое е това, което ви изведе до мястото, което в момента, начина по който в момента се развива живота? Вие сте едно момиче от Пловдив, от брак на турчин и българка, излязло от малко място и успяло навън с таланта си към храната и към приготвянето на храна. Но кое е това, което ви изведе там? Как си го обяснявате? Аз съм родена в бухемско семейство. Баща ми говореше 7 езика. Моята майка и баща бяха така наречената power couple в Пловдив. Майка ми безумно красива, баща ми също много интересен от турски происход мъж, но много български. Той си смени името с удоволствие. Той нямаше проблем с тази работа. Той избра да остане в България. Той пое огромна позиция, беше редактор на Отечествен глас. Благодарение на гадния комунизъм тогава и на призевките на Дража Вълчева, една жена наречена Дража Вълчева, тя го понижи, отнема професията, защото той отказа да пише нещо по протокол тогава. И, тоест да разбирам, че характера е това, което ви е извел. Цяло характера и бухемството на моето семейство. Щедростта на духа, даването и раздаването. Искам да ме помнят хората като даваща се. Колкото повече давам, аз толкова повече получавам. Аз в България си идвам, защото аз имам връзка, аз имам любовта на народа. Всички знаете, когато ми пишете, на всички отговарям. Аз нямам проблем с тази работа. На всеки отговарям, аз се вживявам. Съдбата на всеки го ме тревожи и ме тресе. Важна е за мене. Хора като вас обикновено на някои винаги се случва политически партии да ги ухажват. И да искат да ги вкарат в подобен тип занимания. Да. Случвало ли се е при вас? Два пъти днес... ми се е случвало. Случи ми се преди 2 години и ми се случи точно преди 8 месеца пак. И много ми ухажват, много настояват, защото аз... Но не за кмет на София. Не за кмет на София. Не, кметица, мерси. Аз съм си, нали, там в Средния изток си живея, мерси. Не, в никакъв случай. Не просто за депутат. Нали? Не е моето, политиката не е моето. Имам мнение, имам силно мнение, но си е между мен и между моето съзнание. Моята политика е да продължавам да говоря, че е напълно възможно да станеш една по-чудесна, прекрасна, щастлива, позитивна версия на себе си по начина на хранене. Защото когато се храниш позитивно, с хубава, чиста храна, по-малко, не толкова много, ти влияе на психиката. Аз искам да ти, ако мога да ти кажа, Лора, един хак. Искаме на нашите зрители, имам ли една минута да го направя? Има точно една минута. Добре. Затворете си очите, поемете си въздух, но в коремчето. Изхвърлете въздуха. Насочете вниманието си към третото око или към мисленето и се задайте този въпрос. Чуде се, каква ще е следната ми мисъл? И вижте какво става. Става една празнота. Опитайте го този трик. Това е за хора, чийто мозък е на галоп, галоп, галоп постоянно. Тези практики на медитация, на спокойствие са много важни. Така че моето семейство е номер едно, което ми е направило така, но Господ също. Аз съм загубена без Господ. Шеф Силвена Роу, гост в ефира на Нова телевизия с една прекрасна книга, в която има много от българската кухня и много от това, което е научила извън България. Благодаря за храната. Действително с много интересни рецепти. Много ви благодаря, че бяхте гост в предаването на Фокус. Сега